през 1940 и коя година е паднала една атомна бомба в Япония. Всичко е изгоряло, всичко станало на кости, мости, гости. Но това няма абсолютно грам нищичко от този клип. Нищо. Днес ще ви покажа какви са моите мечти. Да правя дует пред камера, легло и за 18+. Защо имам само един на Майнкрафт? Много ясно бе, хора. Не ми стига времето, защото аз ще имам царевица. Ще гледам телевизия. Ще готвя. Ще си търся кучето. Играя си Мафия 2. GTA 4. И Майнкрафт. Кво? Майнкрафт? Хвана снимане, честно. Добре, ще играя Майнкрафт, като искате. Клипове. Нека бъдем за една минута сериозни. Аз много се постарах за този клип. Затова аз се очертавам най-якия ютубър в света. Oh yeah, man. Dre. I is Dre. Аре, бай, почувай.